Има някои неща, които искам да споделя с вас. И вярвам, че е от значение. Смирен или горд пред Бога? Смирен или горд пред Бога? Вярващия или смирен пред Бога, или е горд пред Бога. И вярвам, че знаеш дали си смирен или си горд. И знаеш кога си горд и знаеш кога си смирен. Смирен или горд пред Бога. Ти избираш. Всеки избира смирението, но дали е така, е друг въпрос. Първо Петро, 5 глава, 5 стих надолу. Първо Петрово послание, първо Петър, 5 глава, от 5 стих надолу. Така и вие, по-млади, покорявайте се на по-старите. Много е важно, ние старите, сето искаме. Да, всички един на друг. И то или не? Да, и това го има. И обратното го има. Добре е да сме мъдри, но да не мислим, че сме мъдри. Това е важно. Някой се мисля за мъдър, но не е мъдър. Някой просто е мъдър, без да си мисли, че е мъдър. Значи, вижте, колко е точно. Никаква философия. Така и вие, младите, покорявайте се на по-старите. Много е важно това. От голямо значение е за младите. Бог гледа младите дали се покоряват на старите. Но Бог гледа и старите дали се покоряват на младите. Той си ти на друг да се покорява. Така. И казва обаче, за да стане всичко това, за да се случи, за да бъде това писание реалност в живота ни, вижте какво е писано. Облечете смирението. Първото нещо, за което искам да говоря е облечете смирението. Ние като в Христа, новият човек е роден смирен. Не казва искайте смирението, не казва търсете смирението, но казва облечете смирението. Мога ли аз да облика това сако, което го нямам? Не. Защо съм го облякал? Точно така. Много добре разбирате. Всеки в Христа се ражда смирен. Сега, ако аз не съм с това сако, но го имам, вие ще го видите ли? Не. Точно така. Ако аз имам там някъде смирение, но не го показвам, ще го видите ли? Няма да видите. Трябва да получите откровение, че го имам. Но не го показвам. Защо? Какво значи обличете? Защо да го обличем? Някои се обличат, други се обличат. Някой казва, стига съм толкова смирен. Знаете, някой като иска да власти на брата, чумо дума, Боже, се взема отпуск от Господа. Аз викам, този отпуск може да ти струва много скъпо. Тоест, аз ще съблика смирението, го набие наоколо, пак се или с други. Ама не ме карай много да ставам плътки човек, ще виж какво стане с тебе. И после се облика в нове. Ще се обличам, докато аз си наредя нещата. Но целта е да сме постоянно облечени в смирение. Постоянно смирението да се вижда. И ще видим много важни неща в тази посока. Облечете смирението.
Сега, защо да обличим смирението? Вижте какво казва. Бог се противи на горделивите, а на смирените дава благодат. Защо да го облечем? За да ни бъде Господ приятел и да ни даде благодат. Амен? Вярвате ли в това, че Бог може да бъде противник на вярващия? Абсолютно. Бог на горделив... То не става просто, тук става въпрос за вярващи, които са горделиви. Бог на горделивите се противи. И смятай, вярващия горделив, и иска благодат. Сега обърнете внимание. Иска благодат за изцеление, благодат за пеене, благодат за служение. Примерно казвам. Тя не идвала с искане, но идвала с смиренията с благодат. Защото човек, вярващ, който не се смирява, той е горд. И Бог не му дава благодат. Ние казваме, Бог е много милостив, Бог е много любящ. Да, така е. Обаче ти трябва да познаваш точно естеството на Бога. Да знаеш кога дава благодат и кога не дава благодат. Той се е милостив. Той се е любящ. Като е се любящ, защо пък на горделивите се противи? Вижте, естеството на Бога има смирение. Исус смири ли себе си? Да. Защо смири себе си? За да угоди на Бога. За да изпълни волята на Бога. Вярваш, който не смирява себе си, всичкото друго е мечта и молитви. Той не може да угоди на Бога. Той може да се представя пред хората. Той може да с поведението си да залъжи хората, но не е Бога. Така че Исус смири себе си, за да извърши Божията воля. И в тази воля влязахме ние. Това трябва да се разбира. Той дойде в чест на своя Отец. Той дойде в това да изпълни Божията воля. И нашето спасение влезе в тази воля. Той дойде заради своя Отец. За да извърши волята на своя Отец. И когато ние извършваме Божията воля, всичко си влиза. Мога да ви го кажа по този начин. И небето влиза, и земята се шириш, и ще бъдеш на новото небе, ще бъдеш винаги с Господа. Защото Йоан казва нещо много важно. Който върши Божията воля, пребъдва до века. И такъв няма молитви. Боже, приготви ме сега, ти знаеш, аз не съм готов, още малко почакай, не дей да идваш, спри са малко. Господ каза, кого спираш и кого искаш да спра? Така че много е важно това. И тъй, значи, говорим сега, облечете смирението. Защо да облечем смирението? Защо е чак толкова важно това? Не може ли без смирение да живеем? Може ли? Може да живеем без смирение. Но вижте, без едно нещо ние не можем. Без благодата. Човек, който живее в гордост, той няма благодат. А пък в крайна сметка, да живееш в гордост, знаеш, че краят няма да е добър. Завършекът на един живот няма да е добър. Исус остави ли пример на нас за смирение? Какво? Научете се от мене. Той не каза,
молете се като мене за смирение. Той никога не се е молил, но той се е смирил. Научете се от мене. Тоест, вижте живота ми. С Божия дух вижте моя живот. И да се научиш, значи да последваш пример. Амен? Ти трябва да последваш пример. И когато четеш словото обличи се, не ти ли идва пример някой? Не ти ли идва изплува нещо в главата? Не виждаш ли някой брат или сестра, който може да се за пример в смирение? Така че трябва да го обличеш. Тоест, ти трябва да покажеш смирението. Исус коленичи ли? Да. Моли ли се на колене? Да. Абсолютно. Мисли как се молиш. Мисли какво е положението на твоето тяло пред Бога. Молитва. Или позата на твоето тяло пред Бога. Хубаво е да размислиш. Сигурно Божия дух ще каже нещо, но той говори когато четем и размишляваме, а не когато между другото четем и си живеем в гордост. Няма какво да ти каже Божия дух тогава. Но ако ти четеш и размишляваш, защото искаш твоя живот да бъде съобразно живота на твоя Спасител, Божия дух ще те открива. Дори когато не мислиш, дори ще изобличи, че не разсъждаваш, за да разбереш. Дори това ще кажа. Ти не разсъждаваш, няма как да разбереш. Така че, защо се обличам? Защото Бог се противи на горделивите, а на смирените дава много благодат. Знаете ли, аз мисля, че има изцеление, което ще дойде, когато дойде смирение. Аз искам да го кажа за някой. Защото в гордостта не може да се роди живота и благословението. В гордостта винаги се ражда смъртта. А в гордостта винаги се ражда падението. Гордостта предшества падението, а смирението славата. Така? Така. Точно така. И за да видиш славата му, трябва да се смириш. Аз ще кажа нещо от моя живот. Някога Божия дух ми каза ясно. Моята втора дъщеря не беше добре. Аз тогава не бях служител още, така казано, ръкоположен и така нататък. И святителят каза, помъжи детето и той ще оздравее. Ясно чу гласа на Господа. И знаеш ли къде? Аз не съм служител, как ще помазвам? Това, нали, е смирение. Това е смирение. Да, ама не. Сега ще разберем много неща. О, горки аз. Аз не съм служител. Помъжи детето 3 дни. И аз се боря с Господа. Как ще стане сега? Нищо не ми каза Господ. Знаете ли? И много пъти съм мисля, защо той не ми каза нищо и защо той не ми отговори на моите въпроси. И знаете ли до какъв отговор аз отивам? За да изпълня това, което ми каза. Ангелите са същите. Идват с послание. И ти задаваш въпроси. Те само посланието ти казват. Защо? За да го проумееш. И вече на третия ден дъщеря ми се влуши много. Направо умираше. Моята съпруга я взе в ръце и аз виждах буквално смъртта вече. И знаете ли, спомних си думата на Господа. Да видиш как бързаш. Само това детенцето свиваше кръчката, ги отпускаше, свиваше, отпускаше, свиваше. Цех, маслото, не съм го освещавал. Не беше зехтин, не беше маслина, но беше масло.
помазахте, викам, Господи, сега не знам на капачката ли да сложа, ще го ям ли после. И той не разбирам, защото ще помазвам, дали ще го ям после, ама ще го ям, какво да правя, нямам много пари. И помазах и аз. Така правя, тук допрях с маслото. И знаете ли какво се случи? Не бях принесъл молитвата. И питам, аз гледам всичко сега пред очите ми. Детето се опъна в ръцете на моята съпруга и почна да се смее. И аз вместо да кажа изцели, викам ти благодаря. Смирение. То нямаше да оживее. Някой път те и става. Не казвам, че винаги те трябва да става, но някой път те и става. И слава Богу, жива и здрава. Има деца, семейство и Бог ги благославя. Поставете децата си сами, след това да се справят с предизвикателствата в живота. Вие помагайте до толкова, доколко да достоят във вярата и сами да се изградят, а не правете нещата вместо тях. Това е нещо много важно, защото Святия Дух говори за естествените неща, които ние сме като хора. Така. И станаха нещата. Но аз изпомних думата на Господа и реших да изпълна. Какво значи? Смиреният се покорява на Бога. Исус, който се смири, живя ли в покорност спрямо Бога? Абсолютно. Когато човек е смирен, за мен основата на покорността и послушанието към Бога е смирението. Аз не говоря, че няма привидно послушание, не говоря, че няма привидна покорност. Не говоря за това. Наистина, човек, който се смири, той се покорява. Как аз се покоря на тебе, ако не съм смирен? Как ти се покориш на мене, ако не си смирен? Нали? Сега ще му дадеш. Ама той е такъв. Сигурно аз съм за теб някакъв, там си. Не, ти си знаеш какво мисли за мен, аз не знам. И от той нещо ти възпрепятства, нали? И добре, да тези мисли, които ги имаш от Господа, ли си аз, имам неправилни мисли в главата си спрямо теб от Господа ли? И Господ, такива ли мисли има в главата си спрямо теб? Или спрямо мен, нали? Но Бог винаги е смирен. Така че ние трябва да се научим да ходим в смирение. Но за да ходим, трябва да сме облечени. Амен. Аз мога да ходя само с това секо. Нали? Ако това е най-важното за мен, естествено. Тъй, че, но аз мога да сменя нещата. Така че облечи се, покажи смирението. То е вътре в тебе. То е вътре в тебе. Най-после не чакай Господ да те смирява. Аз ще го кажа по този начин. Ако Господ трябва да те смири, лошо е. Ти се смири. Казва, ти обличи. Не трябва Господ да те облича. Той Господ да го смири. Той Господ да го смири не е много добре. Кажи му той да се смири, ако това е по-добре. Или нямаш достъп да си говорите. Ти се знаеш. Обаче кажи му той да се смири. Исус се смири. Бог не смири Исус. Исус се смири. Защо разбра сърцето на своя Отец? Защо аз трябва да се смиря? Защото разбирам сърцето на моя Бог. Разбирам, че Той е това е естеството му и Той това иска от сина си. А не само за да имам, за да давам, за да имам, за да давам. Защото да приличам на баща си най-после. Амен. Така че, вижте. И тъй, вижте какво казва. Коментира и после казва. И тъй, заключение. И тъй, като разбрахте, че вече трябва да се обличете, айде сега се смирете. И тъй, смирете се под мощната ръка на Бога. Втория момент е. Смирете се
под мощната ръка на Бога. Обличете смирението и като се го обличете, застанете под ръката му. Знаете ли какво значи това? Да се смирите под мощната ръка на Бога. Това е нещо много значимо, между другото. Това е нещо, което е много, много дълбоко. Човек, който се е смирил под мощната ръка на Бога, той е поставил себе си в пълна зависимост от Бога. Второ, той сега не мисли да се покорява ли на Бога, да не се покорява. Той просто се покорява, защото е под него. Ти си в пълна зависимост. Тогава покорността и послушанието, това е втория момент. Ти просто са нещо естествено в твоите взаимоотношения към Бога. Ти не мисли сега да се покориш, защото ако не се покориш, ще да те накаже, ще да те убие, ще там нещо да светне или да гръмне или нещо такова, да се раздруса. Не. Просто ти си в пълна зависимост и естествено ти вече си покорен и послушан на него. Но има един друг трети момент, когато ти вече в смирение възгласяваш него, името му. Ти го правиш явен чрез твой живот, чрез твоята изповед. Тоест ти свидетелстваш за този Господ. И знаете ли четвърто, което е много важно? За тебе той е единствен. За тебе той е единствен. Няма друг Бог за теб, освен живият. Когато ти си смирен, ти разбираш, че той е единствен, преди него е нямало никой, нито след него. Край. Това е точката. За мен това е той. Защото съм смирен и знам, че той е единствен. Тогава разбирам, когато съм ниско под ръката му, че е само той, но като се надигна, не виждам само него, виждам и други. Когато си под ръката му, виждаш само него. Но когато не си под ръката му, виждаш и други. Така че Павел казва, не във всички има това разбиране, в Коринт го пише, че има само един Бог. Той казва, не във всички има това разбиране. И затова си ходят при онзи, при този, малко помощ, малко магия там. Пък и му сказва здраве. Той нещо да се направи там. Боб, кафе, захар, хиромантия. Има вярващи, съвсем сериозно казвам, които вярват в Исус, но вършат и други неща. И после влиза тъмната сила и викат, защото съм зле. Ами защото за теб той не е само той. Има и друг. Има и друг. Ако за теб е той, няма друг. Но за да разбереш, че той е единствен, трябва да се смириш под ръката. Вижте, тук има няколко важно. Ето защо трябва да се смирим. За да зависим от него, за да му се покорим и да бъдем послушни на него, да възгласим името му и да разберем за себе си, че той е единствен, че няма друг. Той е един Бог. Един Бог. Няма друг. Край. И вижте, има... това е относно от наша страна към него. Обаче има нещо от негова страна към нас, когато сме смирени. Освен благодатта, която ни получаваме, казва така, възвиси своевременно. Смирете се под мощната ръка на Бога, за да ви възвиси своевременно. Да ви възвиси. В много области е това обаче. Не разберете. Вижте, Йосиф се смири. 2 години там лежа в затвора, неправилно и така нататък, но Господ го въздигна и застана там с фараон. Така че това е едно да управляваш от една страна, обаче в крайна сметка от друга страна може да излезеш от това, което си бил като неправилно. Да излезеш там, да те възвиси Господ, да те издигне от яма ли ще, от там където си паднал. Той може да те възвиси, може да те издигне, може да те извади от там, защото ти се смири.
Всички, които са горди, те падат. Но всички горди, които решат да се смирят, Бог ги въздига. Така че има хора, които бяха възвисени, паднаха. Но има хора, които паднаха, но се смириха и Бог ги възвиси. Така че днес е така. Според решението и действието на Бога. Когато ти се смириш, Бог ти дава благодат. Но когато ти си горд, Бог казва, аз съм противник на тебе. Ако искаш се моли, ако искаш не се моли. Тъй, че ясно е Словото на Господа. И вижте, и в смирение, което е също много важно. Ето, достигаме до нашето ежедневие, до нашите нужди, до нашите грижи. И тогава, вижте какво е. И тогава, когато сте смирени, обърнете внимание, едно, че Бог ще ви възвиси и всяка ваша грижа, тогава вие ще възложите на Него смирение и Той ще отговори. Вижте, грижата от страната на Бога, нали, е свързана с нашето смирение. Така че Бог винаги иска, Той винаги се грижи. Дори когато ти не си наред, Той се грижи, за да дойдеш до точката на разбиране, че трябва да се смириш. Той ти дава там хлебец. Имаш. Да дойдеш до точката на разбиране, че нещо не... дарението за Бога не върви. Той не те умъртвява, но Той се грижи, за да може ти да си Негов син точно по сърцето му. А не само да се назоваваш Негов син, ама да не ходиш по сърцето му. Така че ние имаме... Вижте, едно нещо съм забелязал. Не всички братя и сестри, ще го кажа прав текст, разбират, че Бог се грижи за тях. Не казвам за моменти, за един път, за една година един път разбрал това и благодарил и край. Хората, които са смирени, всеки ден виждат грижата на Бога към тях. Разберете ли? Това е важно. Към всичко, във всичко виждат грижата на Бога. А не само в изцелението, не само в парата и манджата. Ако само е това, мисля, че не е много добре. Те виждат грижата на Бога във всичко. И поради това толкова са в такива взаимоотношения с Господа, че няма проблем, възниква някаква грижа, възниква някаква нужда. Примерно, много пъти по наш адрес се говори неправилна неща, примерно лъжа. Това е вид грижа. Сега ти си огрижен, мисля, защо сега говорят лъжа? Това не е правилно начин. И се по мен напада, значи. И иначе, Господи, аз си поговоря с тях, за да не се занимавам аз. Господи, виж какво става. Те ли кажеш? Боже, мисля нещо да направя за тях. Нали, ти мислиш. Кога възлагаш, като мислиш? За тях. За тях. Ами, това ти е грижа, бе. Възложи. Как? Какво казва Словото? Не се отмъщайте, любезни. Дайте място на Божия гняв. Друго място казва, благослови го, бе. Как да благослови, сърце ми не дава. Уста дава, ама сърце не дава. Как да го благословя? И така. При зъби малко. После ще се отворят, зъбите няма да цигъркат вече. Но те процидъркат нормално. Така че, вижте, и за Исус лъжи говориха, искаха да го убият. И затова Исус каза, мене гонаха и вас ще гонят. И ти трябва да приемеш. Христовия живот като страдание, тук няма грях, не говорим за грехове. Не говорим за гордост, за които страда човек. Тук говорим живот в смирение и страдание, ако мога да го кажа по този начин. То вече е нормално. И тогава заприличаш на баща си и казваш, дай да ги има повече. Кой искаш? Страдание искаш. Що? Да приличаш на баща си. Много ти харесва това. Защото имаш благодат да се справиш с всичко. Благодат
Благодатта ти е нужна за страданията. Не мисли, че тя не е нужна. Ние с благодат издържаме, с благодат устояваме, с благодат се изцеляваме, с благодатта се спасяваме. Така че благодатта си е нужна дори за нашето пеене. Тя е нужна дори когато пеем. Така че, вижте, колко е важно това, колко е значимо това, ти да избереш смирен пред Бога или горд пред Бога. И когато избереш смирението, обличи се и като се обличеш, застани под ръката му. Покажи, че си се облякал. И като се обличеш, то сега там под ръката му, аз не виждам ръката му, ама друго мога да видя. Нито ти виждаш дали съм аз под ръката му, нито аз пък мога да видя дали ти си под ръката му. Но ако си под ръката му, има израз. Той има видима форма. От една страна, такъв човек ще го видиш, че той е в благодат и над никога не го хваща. Ни скърца с зъби и също, когато възлага с радост, възлага с любов, винаги получава. И другото, което ще видиш, че той е смирен спрямо тебе. Ако той се е смирил под мощната ръка на Господа или пред Господа, той се е смирил и пред тебе, ако мога да го кажа по този начин. Защото ти не виждаш дали той е под мощната ръка, но ще разбереш, когато той е смирен спрямо тебе. И ти ще разбереш, дали си смирен пред Господа. Ако наистина ти се покориш на брата и сестрата. Покорявайте се един на друг. Това е в правилните неща. Защото сега ние се съветваме правилно. Най-тъй трябва да направиш, че чуваш словото устата и ми се покоряваш. Аз чувам словото от твоите уста, нали? И аз се покорявам. А ще кажа, ти ли си, ти ще говориш, аз съм пастор, ти ще говориш, сега. Така, ти си тръгнал да мълчиш. Има. Всичко се вижда. Няма как да се скрие. Така че добре е, каквото казва Словото. Но Бог да ни благослови, наистина, да се обличем смирението. Втория момент, за да станем под мощната ръка на Бога. И третия момент е, вижте, Той ще ни възвиси и Той ще се погрижи за нас. Той ще ни възвиси и когато възложим нашата нужда, Той ще я снабди. Когато възложим нашата грижа, Той ще я снабди. Разбирате ли? Защото въпросът е, ние харесаме този стих да възлагаме, но не го свързваме с стиховете за смирението. Възлагай в смирение. Аз те ще го кажа. Възлагай в смирение. Покорява се на брата. Ти може да нямаш проблем с него, но той може да има проблем с тебе и тогава ти възлагаш този проблем. Вижте, Моисей правеше много хубави неща. Народа там един се биеха и той отиваше и възлизаше. Казвате, Господи, бият се, дай мъдрост на мен, дай мъдрост и на тях. Някакси всяко дело, което се случва, трябва да възлиза пред Господа. Но ние трябва да го възложим. Защото хубаво е, че споделяте с мен, аз споделям с вас, това е нормално. Обаче вие трябва да споделите и с Бога. Разбирате? Не е въпрос да говорите много на Бога. Защото някои те говорят, че мислят, че Бог забравя някои неща или някои неща не ги разбира. Избягвайте многото говорене, когато възлагате дело. Сега, другия момент е, когато сте в скръб, да се молите с едни и същи думи. Това е друг момент. Но когато възлагате, кажете точно, кратко и ясно. Няма смисъл от дълги работи. Така че бъдете точни пред Господа. Ясни бъдете, когато възлагате нуждата си, грижата си, конкретно правите нещата. И тогава Бог ще снабди според своето богатство и слава в Христа Исуса, нашия Господ. И така че всичко може да споделите. Мислите си, желанията си, взаимоотношенията си, отношенията си и така нататък. И аз вярвам, че Бог на смирените и днес дава благодат. И днес Бог ще умножи богатство, слава във вашия живот. Така че, нека наистина да сме смирени пред Господа. Това е най-важното. И смирени в дух, смирени в душа и това смирение, което е вътре,
той излиза и вън. Тоест, той дава отражение на тялото. Тялото показва дали си смирен отвътре или не. Това е. И така, аз ви насърчавам, дайте място на новия човек чрез вас. Аз за това ви насърчавам, за да може нещата да стават. И затова на друго място казва апостола, обличете дълготърпението. Има и други неща, които трябва да обличем. Нали? Защото ти може да ги имаш, но да не ги покажеш. Може да показваш друго. Когато даваш място на плата, няма как да покажеш новото. Разбирате ли? Ти винаги ще покажеш старото. Но когато даваш място на новото, ти няма да покажеш старото. Така че каза, събличете стария човек според по-предишното поведение и се обличете в новия. Пише го. Не така. Събличете стария, защото стария човек е горд човек. А новият човек е смирен човек. Събличете. Значи не го проявявайте. Правили сте го? Не го правете повече. Така че има какво да правим днес. Бог да им благослови. И сега